Kendi koşuyor. Çok sesli onu verip girip çok сесли бе. Докато проследяваме впрягането на последният участник, една покана и от Хайредин. Село Хайредин ви очаква следващата събота на състезания по прескачане на препятствия и впряг. Хайредин, другата събота, заветна дата и време, в което отново в рамките на подобен конен спектакъл ще може да наблюдаваме всичките участници, които днес от тук ще си тръгнат като шампиони или просто като участници в различните категории. Последен участник с първоначален товар 1 тон 450 кг. Çok sesli onu bak. Demin yani bindirdi onu. Öyle güzel. Kantarani bindirdi onu. Bak nerede yani buçuk alsan deyim sen. Değil bu biraz. До този момент разстоянието 30 метра с 1 тон 450 кг са преминали конете Араб, Вихър, Торо, Тигър и Кобрат. Очакваме участието на Актрос. Актрос на вашето внимание в момента на трасето. Веднага след това участие на Актрос, което от тук виждам, че ще бъде успешно, ще следва дотоварване, така че сега е времето отново да се разшетате и спираскарите. Да разгледате търговските предложения на списание за най-добрата литература за коне в последните броеве на списание.